32 градуса достигна максималната температура в Шумен днес, но усещането беше за по-високи стойности заради повишената влажност. Утре максималните температури ще са около 31 градуса, ще има временни заоблачавания, възможни са и краткотрайни валежи. Атмосферното налягане ще бъде около 1007 хектопаскала, вятърът ще е слаб от северо-запад. В сряда минималната температура ще е около 21, а максималната ще достигне 31 градуса. В четвъртък и петък се очаква захлаждане, като максималните стойности на термометрите ще показват около 26 градуса, а минималните 17. Прогнозират се и значителни валежи, които ще продължат през цялото денонощие. Вятърът ще е от запад, но на моменти до умерен.